измененията, предвидени с настоящия проект, се правят цел да се удовлетворят исканията на граждани и юридически лица, ползващи услугите на общинското предприятие, паркинги и гаражи, като се предвижда както процентни отстъпки при предплащане на служебен абонамент за 12 часа и 3 месечен период, така и въвеждане на нова цена от 1 лев за 30 минути престой в новосъздадената денонощна зона за платено паркиране по улица Христо Ботев. Въвежда се с предложения проект за изменение и санкция за загубен, откраднат или унищожен талон и билет, с който се удостоверява действителното време на паркиране в зоната за кратковременно платено паркиране зона, на синя зона, град Враца. До мен е директора на общинското предприятие, с който съвместно ще се опитаме да отговориме на поставените от вас въпроси, предложения и становища, които надявам се да изразите по настоящия проект за изменение на наредбата, преди да го внесем за одобрение на Общински съвет. Давам думата на директора за допълнително пояснение, кое налага необходимостта от изменение на наредбата и входиране на настоящия проект. Благодаря. Както знаете, както каза господин Стоянов, с решение на Общинския съвет от 31 януари тази година, централната градска част, това са част от булевард от улица Христо Ботев и улица Стефана Кисаво до входа на общината, беше прието решение да бъде обособена денонощно платена зона за паркиране. Кое доведе до това решение? Независимо, че тази част от тази отсечка преди влизаше в синята зона, предишното решение, с което тя беше приета от 2012 година, в централната част на град Враца денонощно пребиваваха по няколко хиляди автомобила, получаваха се задръствания, не можеше да се влезе, не можеше да се излезе и беше един транспортен хаос. Именно това беше първото или едно от нещата, които доведоха до това решение на Общинския съвет. И с приемането на това решение беше взето и решение това да бъде направено с въвеждането на една нова модерна автоматизирана система за паркиране, при която да се сложи вече контрол върху движението на всички превозни средства в централната градска част и от друга страна да бъде елиминиран човешкият фактор при заплащането на паркирането в тази зона. Защо? Защото от хилядите автомобили, които пребиваваха в центъра, дневно се събираше такса от 40, 50, 60 автомобила или годишните приходи, месечните приходи от тази част бяха в размер на 1000-1200 лева. Това е едната част. Другата беше, че в центъра не можеше да се влезе. С въвеждането на новата система всички видяхте, че в рамките на един месец, тя вече месец и нещо се експлоатира, вече два месеца ще станат сега, се експлоатира обстановката на Ботев е видимо различна. Площадът вече има ред в паркирането, престоите, които са тук, са по-краткосрочни, тъй като с това решение се въведе и таксата от 2 лева за час. Възникнаха обаче
и някои проблеми, проблеми свързани с юридически лица, извършващи търговска дейност в тази част. Първо, това са посетителите на банка Райфайзен и няколко търговски обекта, които се намират на Христо Ботев и тук в централната част. По инициатива на граждани, които бяха написали едно протестно писмо, една протестна нота, тя беше внесена при кмета на общината, беше проведена една среща в мое присъствие с тези граждани и те предявиха своите претенции към това, че този начин на заплащане, по-високата такса им пречи на бизнеса на тях, на тях и на техните доставчици. Банка Райфайзен имаше два служебни абонамента. Искам да кажа само, че служебен абонамент на стойност 70 лева няма никъде в страната. Категорично го заявявам у нези от вас, които искат, нека проверят в който искат град в България. В София на Витош пято. Колко е в София? Минималните служебни абонаменти в София започват от 180 лева. Аз може ли да пита нещо? Да. А такса 2 лева на час къде имат в България? В Монтана. Монтана? Да. Момент. Момент, ако обичате, нека да свърша аз. А вие искате да ме прекъсвате, ако се прекъсваме и си задаваме въпрос. Отговорих ви на печалба работа. Отговорих ви. Изчакайте само да ви покажа нещо, господине. Така, понеже ме питате дали работи на печалба. Ето тук е загубата, която е реализирана от общинското предприятие, която е в размер на над 6000 лева за един месец, от това, че вие поставяте печати върху талоните, които трябваше да бъдат на вашите доставчици. И понеже започнахте по тая линия, нека да ви поясня. Господина, можете ли да ми кажете на кое предприятие, защото... Така. Ето. Фриемия. Пицария Фриемия. Клиентът декларира, че са обядвали в Мали. Клиента, не доставчика. Талона е от вчера, 27.07, 15 часа и 23 минути. Мога да ви дам снимка на автомобила, който е бил там. Пицария Фриемия. 8 лева. 4 часа престой. Кой доставчик ваш стои 4 часа? Мога да ви извада талона. Кой е човека, който е влязал и е стоял 4 часа? Това е ваш печат на Фриемия. Пицария Фриемия. 6 лева. 3 часа престой. Заверен печат. 6 лева е ощетено общинското предприятие. Същата пицария. 4 лева. 1 час и 28 минути. Такси на Фриемия. Такситата ви, които идват да ви разкарват пиците в града. Извинявайте много, но община Враца няма да финансира вашата търговия. Или аз поне като директор на това предприятие. Започваме с други. Балабановата къща го няма. Но ето, Ники Циганчето влиза, отива в Балабановата къща да си завери това. Гевреците. Собственика на гевреците, понеже имаше карта за един месец и излиза с печат от Балабановата къща. Балабанова къща. 16 лева, 8 часа престой на автомобил в зоната, 14 лева, 7 часа, 4 лева, клиент 6 лева, 3 часа обяд в Балабановата къща, аз като гражданин, като влязъл ще си плата 2 лева, защото съм влязъл, а който влиза в Балабановата къща, трябва да му плащаме ние престоя. Пици от Мали. Пиците от Мали, заверени пък от нон-стопа, защото тук няма представител на нон-стопа. Нон-стопа, 4 лева, 4 лева, това са часове. Или всичко, което ви показах.
Балабанова къща, 18 лева, 10 лева и така нататък. Ето това, ето това са, това са момент само. След това ще ме питате каквото искате. Ето това са за един месец и половина. Щетата, която сте нанесли на предприятието, на общинско предприятие, паркинги и гаражи, е в размер на 200 лева, защото тия билети струват 200 лева като консуматив. Той е консуматив, има ток, тия барери да се щракат и има хора, които стоят там. Съжалявам много. Не, ако ги надехте прави, да нямаше да блокираш. А как щеше да бъде, като преди колите една върху друга? Кои 50? На... Кои 50 стотинки? Кога старата, ваши... старата тарифа как си е? Кога, кога ваши клиенти и ваши шофьори таксиметрови са плащали по 50 и по 20 стотинки преди? Никога! Старата тарифа никога, господине! За половин час, лев за час! Никога преди! Ето, ето, удовлетворяваме ли цената, защото навсякъде, навсякъде по света се въвежда, навсякъде по света, за да се ограничи движението, се въвеждат тези режими. Добре, съгласен съм за режима, но къде го има 2 лева, ми кажи? Монтана, къде в Монтана го има? Пред парламента в София не е 2 лева. Пред парламента в София е 1 лев на час. Централна градска част на София всека е 2 лева. Къде е 2 лева? София, централна градска част и ето зона е 2 лева. И в правилна зона е 2 лева. Спориш. Зоните, зоните са по толкова. Аз ви казвам, никой... Централна част на София е 1 лев. Добре, вашата... Господине, вашата, с вашата карта за 70 лева колко пъти можете да влезете в тази зона? Мен това не ме бърка. Дали съм 70 лева или 100 лева, аз си я платя. Така. Бъркат на клиентите, защото не мога да влезе на ден 2 лева за пица и 2 лева да влезе до там. Добре, а що не прецените, че спирате пешеходците, които стигат нагоре? Не значи преди пешеходците стигаха дома и се връщаха и нагоре почти не можеха да минат от колите. Значи, трябваше ли да сгазат майка с дете на пешеходната пътека? Добре, трябва ли да се случи това? Еми да сложим бариера на химията и на Монтана, да играваме. Преди това обсъждане, защо не дойдохте? Защото не сме знаели. Как не знаете? Ние не знаме. Сега сме поканали, защото сме направили загуби на общината. Не загуби. Не, аз ви казвам това, това е което... Ето, удовлетворяваме, удовлетворяваме вашето желание. Искате до 30 минути системата. Вижте какво. Сега ви гърли, защото, защото преди, аз казах, защото преди от 3000 автомобила, които влизаха и днес се поставяха по 50 стотинки, на ден ще ще има по 1500 лева. Е, ето, а там има на ден? Никой. Вие знаете ли, че като влезне човек от друго място, от друг град, и като разбере, че е 2 лева и се бие в главата и бега бърже. Знаете ли? Знаете ли? Да, знаете ли, че тия хора няма да влезнат повече в този център? Какво правим? Говорим, значи, аз мога, да, аз мога да ви кажа, че хората си влизат в бъде. Влизат, защото не знаят, защото го няма никъде това. Затова влизат. И ще влизат още един месец и после няма да влизат. Добре, нека да видим. Добре. И още един месец и... дали ще бъде. Аз ви казвам, удовлетворяваме вашето желание и намаляваме... Всичкият бизнес тук, където останал да работи, който дава някакви пари. Господине, бизнесът не е само вземане на пари, то е и даване. Не може само да вземате и не може, винаги, не може винаги да излизате с това. Аз ви храня с моите данъци. Ама аз вижте, ви храня вас. Вижте какво. Вие взимате от мене, за да се храните. Аз не ви ги давам, вие ми ги взимате. Това е разлика, нали? Вие ми ги взимате, не ви ги давам. Не, не ви ги взимам. Аз, ги, аз не ви ги взимам. Взима ви ги едно, взима ги едно решение. Едно решение ги взема. Едно решение на представителността на обществеността във Враца. Защото това е решение на Общинския съвет. Аз съм служител в, добре, аз в тази община и изпълнявам тази... Той иска да слуша и от Общинския съвет и политиката. Ето, има представители на Общинския съвет. Защото когато, действително, когато се правиха тези... Даже, даже за по-голяма сума беше аз... И смяхте се тук, когато господин Станилов каза, че в Барселона цената е 5 евро. Знаете ли колко, знаете ли колко е... Барселона колко милиона са ние, колко... За това, за това ми казах, не се сравняваме с Барселона. И за това, точно в тази част, в идеалния център на Враца, е нормално цената да е по-висока. Малко по-висока. Цената е не за да влизате всички тук,
А цената е да влизат този, който има нужда за малко време. Да, за отбраните. Не за отбраните. Да се влиза за малко време, да се върши работа и да бъде свободен центъра за гражданите. Сега както е нарисувано паркирането, начина на паркиране, и не може да се минава от друга страна, не мога да слагат два реда коли да се спират и от тук и от тук, редът си е същия, както се е сега като два реда. И ще има повече приходи на общината, аз съм сигурен. Ако остане старата цена, лев на час, 50 стотинки за половин час. С бариерата, добре сте я направили, харесва ми, екстра. И мен ми пречиха тия, които влизаха вътре, въртат го. Ама мен ми пречиха и тия, които идваха при вас, таксиметровите, не плащаха на моите служители. Ето тук има служители, нека да ми кажат. Идва, блъска вратата и казва, аз съм за 5 минути. Аз имам поръчка хората... телефона и те ми карат доставките. Добре, какъв е проблема вашия човек с вашата поръчка да спре зад карамел, ако не иска да плати не е тези два? Не, защо? Не е един... Няма къде да спре повече от един ли? Даже там времето от сутрин до 9 и вечер след 18 часа е, не е платена зоната, синята зона. Добре, спираме ги доставките и то... Не спирате ги. Има възможност, значи... Ако това пречи на един ваш шофьор да мине 5 или 10 метра, аз ви казвам, разбирам ви за мотивите, но разберете, че това е щета. Щета. Огромна. Това е. И ме пита, не знам, ваш колега ли е, какъв ли питаме, напечалва ли работите? Ами, работи се, да. Всичко, което влиза, плаща сега. Печалбата, да, всичко влиза. И което говорихме. Виждате ли? Вижте, вие дойдохте и казахте, господин Каменов, ние искаме да. нашите доставчици. Кои са вашите доставчици? Аз ви казах, че мога да ви извадя всеки един. Старата цена, искаме да се върне и така. Старата цена, ако може. Поведи темата е щекотлива, но все пак въведената синя зона на улица Христо Ботев не е с цел печалба. А е направена с цел да се удовлетвори интереса преимуществения на гражданите да могат да се предвиждат спокойно в тази, точно в идеалния център на града. Нито предприятието, нито общината го е замислила да реализира някакви огромни печалби с въвеждането на такава денонощна синя зона. При възникналите проблеми и по ваша инициатива, след проведените срещи, Общинска администрация откликна на нуждите и на търговците и в резултат на което е настоящия проект, който обсъждаме. С който си мисля, че се намира баланс между тия две големи обществени групи в нашия град и се удовлетворят по този начин и вашите искания и мисля, че няма да се затрудни и търговията с въвеждането на този режим от 1 лев за 30 минути престой. Затова, ако имате някакви предложения, отново ви приканвам да ги споделите с нас. Мисля, че разумното решение е отразено в проекта за изменение на наредбата, с който, пак казвам, се постига някакъв баланс на обществения интерес. Съм сигурен, че по-голямата част са гражданите, които инициираха това да се случи, да се ограничи достъпа на автомобили в този част на града, конкретно площад Христо Ботев, да бъде пешеходна зона. Това е една тенденция почти във всички градове в Европа, която върви цяло, центровете на градовете да бъдат пешеходна зона. Значи, ако погледнем, вие сте максимално облагодетелствени, че имате и паркинги. Колко от заведенията в града имат паркинги като вашия, който ползвате, който е общински паркинг. Инициира се дори пак от вашата страна и ние общински съвет ще го гласуваме следващия път, мисля, за един лев. Престой за 30 минути, което пак е в защита на вашия интерес. Ако искате пък тотално безплатно, наистина ще се върне
хаоса, който цариша преди да се сложи бариерата, преди да се вземат тези мерки. Благодаря ви. Това е. Града е малък, няма хора, хората вече са на колите и така. Не може да спреш разлистването на гората, никой не може да го спре. Всичко е на колела. Сега ходят пеша, защото хубаво времето, ами като се развали времето, падне снега и дъжда. Знаете ли, че няма живо пиле на този площад? За вас ви е лесно. Обажда се по радиото, оп, взимаш парите и готово. Значи пак ви казвам, че ще продължа думата си. Направено, голямата полза е направено това нещо за пешеходците. Добре, пешеходците аз ви гарантирам, в тази част на центъра на града. Това е продължение от площада. Дори в Македония, преди 10 години съм бил в един малък град, вечерта от 19 часа затварят пешеходната част на града и става, както е здравец, както са тия пресичащите, се затваря и става изцяло пешеходна зона. Да, и в Гърция така. Така. Да, на курортните селища така. Обаче през деня влизат си колите, карат си. Ограничава се, аз смятам, че вие усещате ползата, защото първото, което не можеше да се влезе до вас. През деня. Който иска да влиза, който влиза. Аз съм влизал, значи и аз съм биклиент, но влизам от задната улица към карамел. Добре, защо трябва да ограничаваме нещо, като може да го развиваме? Защото вие гледате от вашата камбанария. Погледнете ви от камбанарията на пешеходеца, ако излезете на пешеходната зона. Пробива от Суми до площада, откъде можеш да минеш като Петропавловска еднопосочна, трябва да обиколиш през по пътя на тролейсите. Всички улици малки тук, които са вътре, е така, не може да спре никой. Малките тесни улици сега вече са пълни, тия. Къде да спреш? Колко трябва да обиколи човек с колата, за да дойде до общината? Да си свърши работа. И къде трябва да спре? Нали? Ние един час ще ходим, значи, да водим диалог. На колко път съм дошъл в общината, никога не съм спрял на площад Ботев. Винаги съм спрял на Петропавловска. На Петропавловска. Ако няма място на Петропавловска, дори на крайречния булевард. Мисля, че не са големи разстоянията. Не са, да. Враца е град с малка инфраструктура, с малки и тесни улици, с неизградени на времето паркинги, защото града не е проектиран за такова автомобилно движение и проблема е сериозен. Той не е сериозен само в синята зона, в центъра на Враца и не може всеки един да дойде с автомобила си. Той е сериозен вече в кварталите, където хората почват да се бият за паркоместа пред блоковете и където също ще се търси решение. Именно за това не може да искаме да подсигурим място за всеки един, който желая да паркира. Защото във времето, в часовете пик, когато при вас идват да вземат, примерно това е към обяд или вечерта, когато е повече, не само един гражданин иска да дойде да си вземе, а иска 10 или 20 човека. А 20 автомобила няма къде да спрат. Това е въпрос. Да дадем думата на господин Джунов. Мене такива като мен и много преди мене. Но запомнете, че ние имаме реликва. Това е реликва. Не е важна пицата, да ме извиняваш. Необходима е на всеки го. Но не е важна пицата и нещо друго на площад Ботев. Хората, които са го прави, там служили библиотеката, там е музея, там е общинските организации. Вие какво искате? Да го превърнем на това ли повече до вчера? Знаете ли, че сега аз ще предложа на общинския съвет да издаде друга заповед? Че кучета е забранено да се возят по край паметника на Христо Ботев. Кучета се тичат там, да извиняваш, аз съм ходил в Пловдив, кучето ходи, да в него стопанката носи това да му прибера, а едното у нас какво е? Идете да видите какво става по целия площад. Вас това ли ви боли? Ние не сме против вас. Конкретните нещо, чакай, не отговаря сега, ще ти взема добре. Ние искаме този площад да бъде. Знаете ли какво представлява този площад за нашия град? Оттам започват всичките пътеки за Балкан. Вие кой искате да го направим, да имаме свободна зона и всичко да става вътре, като една вакханалия. До сега беше така. От кротко. Защо кротко? Никой не ви спира да си правите производствената дейност. То, който е дошъл да си купи пица, ще си я купи от вас и си излезе. А тия, дето влизат вътре, вашите доставчици, общината ще ви създаде условия да плащат съвсем минимално. Но не може и това, което се говори тук. Влиза в банката, бие му са печат. Влиза при вас и бие му са печат. Какво значи това? Харесва ли ви Лондон? Вие сигурно се ходили.
хора, които са ходили и казват, че всичко, което е направено, е направено с мерки за диктат. Така става. Ма и тук така става. Ние това искаме да направим. Да. Знаете ли колко улици ти говори с политиколите? Знаете ли колко улици са пълни с буклук от този град? И на никой нищо от че бизнесмен му е разрешено да си тръгат колите и всичко и така. Ние искаме това да се промени. Ако вас не ви изнася, ние ще идеме. Аз ще ни махам. Добре. Това е повечето си отишли и така, ще не има се задържи. Виса, този град е и без вас бил, и без мене, и без други ще остане. Да. Но не може този град да го оставя така на самовластина. Аз съм управление. Вие самоуправлявате сами. Кво значи да влизаш у банките и вие? Кво значи да влизаш при вас и ти вият печат? Добре, и той ти излиза с печат. Кво искате? Ви правете го. Искаме... Искате да няма никаква... Нормална цена за вход. В София, на Пирогов, има милиони коли минават днеска, 50 стотинки е за час. В София, 2 милиона жители. Още толкова е, като болница, какво? Пред нашата болница е толкова, 50 стотинки е на половин час. На час. Колко на нашата болница? 25 стотинки? Значи болницата е едно, нали, центъра е друго. Центъра на тарифа ниска като в Враца. Център на Плевен от 15-20 години на 25 стотинки. Ма ти плащаш ли тази тариф? Говориме, тук няма да излезе работа. Ама ти като си служител на паркинг и гаражи, къде плащаш, като и с COVID и сваляш на гора? Служител съм и... Еми, всичките сте служители. И какво искаш ти да правим? Искам старата цена. Лев на час, 50 стотинки за половин час. Колко пъти да ви го кажа? Коментирай го в твоите очи, как ти изглежда това да си пиеш кафето в Хемус и да отидеш в Райфайзен да ти ударят печат, че си пил и как да не интересува. Това е толкова смешно и грозно, че децата са смеят. Може да продължим в този тон до късните часове. Благодаря ви за изразените позиции. Мисля, че с настоящия проект, който го обсъждаме, се намери баланс между двете групи обществен интерес, при което закривам днешната консултация. Благодаря ви за присъствието и ви желая лека вечер. Благодаря.